Тези произведения на френско-канадския художник Грегари Шатонски са създадени от невронни мрежи. Преди три години NFT или цифрово незаменимите токени бяха тотален хит в света на изкуството и привлякоха интереса на любителите на бързите пари. Творба на американския дигитален артист Бипъл беше продадена на търг за близо 70 милиона долара. Имаше много шум в публичното пространство. Говореше се за тези NFT произведения. Поради големите продажби, хората започнаха да вливат в цифровия свят, мислейки, че това може да им донесе успех и печалба за една нощ. Наруиха се много хора, които не бяха толкова сериозни в създаването и продажбата на изкуство, и това създаде огромен пазар. Захранвани от технология за криптовалута, известна като блокчейн, NFT или незаменими токени, представляват цифрови сертификати за автентичност, които могат да бъдат прикрепени към творби на дигиталното изкуство. Продажбите на NFT, свързани с такъв тип изкуство, на дигитални платформи извън традиционния пазар на изкуство достигнаха своя връх от 2 милиарда и 900 милиона долара през 2021 година, сочи доклад на изложението за изкуствата Базел и швейцарската инвестиционна банка UBS. От тогава обаче това необичайно изкуство бележи спад в продажбите до 1 милиард и 200 милиона долара през 2023 година. Имаше група от хора, която вярваше в тази инвестиция, но това убеждение беше подложено на сериозно изпитание през последните от 12 до 18 месеца. Сега може да има по-ефективна оценка за NFT и какво могат да означават. Все повече в света на изобразителното изкуство навлиза изкуственият интелект. Той влиза в ролята на творец, след като са му зададени различни параметри за създаване на художествена творба. Някои такива могат да се видят на международното изложение за изкуство Art Basel в едноимения швейцарски град. Извън рамките на основното шоу, Digital Art Mile е рекламиран като първото изложение за дигитално изкуство в историята на Базел. Няколко галерии, които работят в тази сфера, са изложили новите си произведения на ярки екрани или отпечатани платна.